И на мен ми тук и пия от теб. Гета, къде изчезна, ма? I believe I can fly. No! Къде изчезна, ма? Тук има много готини ябълки. Сняг! Ще ям сняг. Където и да си, да знаеш, че си наказана. Наказана съм. Аз съм на 16, му оправя всичко. И дрисня. Вижте на дрисня. I believe I can fly. Какво само мрънкаш, ма? Тъй. Ай, тъй. Аз съм Спайдърмен. Голям Спайдърмен. И аз пих наркотици. Сега ще пусна един много смешен клип. Така за Спайдърмен. Спайдърмен. Къде изчезна, ма? Ева тук да те напердаша. И от туалетна вода. Много телевизор. О! Какво прави тази ръжка? Ти снимаш ли? Да. Чакай сега, значи, сега аз казвам толкова си тъпа, че искам... Дъще, къде по дяволите си? Ама не знам, че сега ще се фърля от тази сграда. О, не, тя ме видя. Вижда ми. Тя не ме вижда. Да не шепна, че... Мама, виждаме. Ето та и теб. Върни се тук, изрод проклет. Няма никакъв. Мама идва. Кепот. Отивам да живея у моята приятелка. Не може. Ти си наказана. Отивам да живея у моята приятелка Лейо. Мама, ужасно. Как може така да не ми позволява да правя такива неща? Ще скрия в този гардероб. Защо пи наркотици? Сега ще те надуша. Аз съм като котка, която души. Мяу. Боиш се на котенце с запек. Къде е този гардероб, в който се крие? Тук има витичка. Видях я! Загуби ме. О-о. Не е тук. Сега ще я открия. Хора, тихо! Искам да ме види. Не в баскетболното игрище. Ще я открия. Надушвам бацилите й. На бой, нинджа, на бой! Опа, не мога да. Открих я! Ето я и нея. Как е отишла там? Ще я открия. Къде си? Къде за Бога е това момиче? Оли, не мога! Оли, не! Оли, хора! Абе, ти минато покрай мен, бе! Аз бях тука!
Ела тука. Ела тука. Опа. Защо винаги питане толкова? Да кажем. Мастели не е честно. Така Ти си накрая. Маля, може да се пусне Прави ме и мен. аз не мога. Мога да се пусне на Survivor. Пусни се. Да те пребия. Къде изчезна тази кукумявка? Ай. Той ми говори, че кукумявка бе. Аз съм. Вино. Не. На Survivor пусна ли се? Давай. Не те с крилата. Гледай, по мен ходи. Не. Врата е заключена. Смотана врата. Стели! Къде си? Защо не може да се чупи? Може? Аз не мога. Аз не мога. Ах ти! Виждаш ли ме? Оли, не мога. Оле, хора, ще се видим после. Айде, чао, До хора! следващия клип.